Асен Асенов с помощта на изкуствения интелект представя, кои са акциите с най-голям потенциал за растеж и дивидендна доходност до 2025 година. Дивидендните акции не само осигуряват стабилен доход, но и предлагат дългосрочен растеж. Ако търсите инвестиции, които съчетават двете, ето няколко сектора с висок потенциал до 2025 година. Първо, технологичният сектор. Големите технологични компании започват да изплащат дивиденти, като в същото време продължават да растат. Полупроводници, изкуствен интелект и облачни услуги са ключови двигатели в този сектор. Второ, енергетиката и възобновяемите източници. Класическите енергийни компании предлагат високи дивиденти, но бъдещето е във възобновяемата енергия. С нарастващото търсене на чиста енергия, фирми в този сектор могат да предложат стабилен ръст и солидни изплащания. Трето, здравеопазването и фармацията. Застаряващото население и иновациите в медицината правят този сектор привлекателен. Големите фармацевтични компании традиционно предлагат добри дивиденти, а биотехнологичните фирми могат да донесат значителен растеж. Четвърто, финансовият сектор. Банки и застрахователни компании често изплащат стабилни дивиденти, а с повишаването на лихвените проценти техните печалби също растат. Инвестирането в дивидендни акции с потенциал за растеж изисква стратегия. Диверсифицирайте инвестициите си и не забравяйте да правите задълбочено проучване.